Какво става, машини? Намираме се в морската градина на Варна, рая на Варна. Тук буквално е се носи в рая. Усещаш само позитивна енергия, но вечерта е different vibe. И днес с Лилит искаме да говорим за content creation, за снимане на съдържание. И директно ще започна аз, защо смятам, че е задължително всеки в днешно време да снима. Просто целият свят се дигитализира супер много и всички бизнеси, които не се възползват от това да снимат съдържание, изостават, а тези, които навлизат в социалните мрежи и в снимането на съдържание, пък плащат на хора, за да им рекламират работите. Затова е най-добре вие да започнете да снимате, няма как да сте на загуба. И смятам, че има някакъв магически ефект самото снимане на съдържание и то е, че опознаваш себе си по-добре, защото в момента, например, изразявам себе си и после се гледам, слушам се, гледам начина си на говорене, виждам се от странична гледна точка, което ми позволява ултимативно да се подобря много по-лесно, защото ако не го направя това, аз си мисля, че правя нещата както трябва, но всъщност не знам дали ги правя. Дори и във фитнесата и когато се снимате отстрани, докато правите някои упражнение, после виждате, че го правите грешно, а сте си мислили, че го правите правилно. Затова е важно да се гледате от друга гледна точка. Какво е твоето мнение за content creation на Лилит? Впрочем, Лилит в TikTok има 30 000 последователя. Да. Ами аз лично съм против всеки да снима контент, понеже много хора нямат какво да покажат и после по-добре да си мълчат. Защото твърде много клипчета има на този интернет и твърде много време се губи в правене на клипчета, обработване и качване. Но има хора като Дейнис и други креатори, които със сигурност са направени за това. Но има и други, които правят много негативен инфлуенс върху малките деца, върху хората. Има момичета, примерно, които уж са фитнес момичета и качват клипчета, но съответно ти като гледаш това клипче, не се учиш как да станеш като нея, просто ти става тъжно, че не си нея. Има начин, по който да се снима всичко и според мен много хора не трябва да им е позволено да снимат неща, защото карат хората да влизат в депресия, начина, по който го качват, псуват, показват неща, които не трябва да се показват. Но пък има и други неща, които може да научиш от това, със сигурност от хората, които снимат. Аз лично не качвам контент, защото според мен е загуба на време. Аз нямам какво да покажа и предпочитам просто да гледам на Денис клипчетата. Но това си е, нали, избора на всеки. Може би някой път ще почна. Но според мен не трябва цял живот само около това да се свържа, защото може да нямаме интернет някой ден и да нямаме ток и какво ще правим. Да. Според мен няма как само това да правиш. Снимането на съдържание е нещо странично, защото ти пак трябва да снимаш нещо. Не може само, в смисъл, трябва да снимаш. Какво ще снимаш? Живота си, спорт, хобита, бизнес, каквото и да е. Безкрайност, възможностите са безкрайни, а самото снимане и изкуство може да създаваш много красиви работи, ако вложиш достатъчно усилия в обработката, нали, самото заснемане. Според мен е изкуство и не съм съгласен с Лили, че не, до някъде, добре, защото ти каза, че не всеки може да даде стойност, но аз мятам, че може да се научи нещо от всеки, дори от най-глупавия. Просто ако ми излезе нещо, което мен има кеф и мисля, че е стойностно, просто мога да го подмина. Там е работа, че никой не ме задължава да го гледам и не разбирам, що хората... Има доста хора, които, например, хейтват хората, които снимат съдържание и, нали, нямат какво да покажат, но аз никога не бих хейтвал някой, просто ще го подмина, защото така задавам излишна енергия. И исках да ви споделя интересен факт, докато Лилит говореше за съдържанието, как трябва да се забрани самото нещо. И в Китай в момента са изтрити супер много профили на инфлуенсъри. И вече в Китай, ако искаш да снимаш съдържание, дали ще е за фитнес, дали ще е за животни, за каквото и да било, ти трябва сертификат, удостоверение или... Моите хора. Да, там е пълна диктатура, комунизъм и нямаш свободата да качваш каквото и да било вече. И доста хора се загубиха начина на живот заради това, но аз мисля, че това е прекалено крайно, но все пак това е Китай и там контрола е на 100%. И нека да поговорим за нещо интересно, което се случва в момента
И той е най-известният инфлуенсър в България, Стоян Колев, и неговото влияние над хората. Аз смятам, че той е известен не случайно и в първия ми клип от тази поредица говорих за retard maxing и той е да правиш това, което искаш да правиш без да ти пука особено и той е пълното олицетворение на това. Той за мен е максимум retard макса, защото той не му пука да говори каквото и да било, изразява се, уверен е и според мен доста хора това ги привлича в него, защото той няма филтър, не му пука, няма никаква маска или каквото да било, просто си говори някакви глупости. Но за жалост, ефектът Стоян Колев има лошо влияние над израстващите, защото те му подражават, например, като влязат в магазина, псуват като него, държат с зле с продавачите, правят глупости, нали, много хейт към Стоян Колев, просто това, което дава като пример на подрастващото поколение е нещо лошо, не че му пука на него. Точно това е, че той е retard max, не му пука за мнението на който и да било, който мен това ма кефи в него, но за жал сега е в затвора, защото е карал под въздействието на наркотици. Никакво съжаление, абсолютно никакво съжаление да лежи там цял живот, да идва за мен ако иска, но такива хора трябва цял живот да лежат в затвора, защото той може да убил някой. И не трябва хора, които са под въздействието на наркотици да имат пистолет, даже и нож. Той не е бил истинско оръжие Airsoft, но интересното е, че ти си му гледал доста от лайфовете, защо реагираш толкова негативно при положение, че си го гледала толкова? Едно нещо е да говориш на лайф от собствения си апартамент, но е друго нещо да взимаш наркотици, което аз не знаех, че той взима, и да влизаш в кола и да караш. Това са две различни неща и като това се случи съм съвсем против него, защото това е отвратително, защото можеш да вземе не само собствения си живот, а живота и на другите. Да. Така че стой си вкъща и си псува и прави каквото си искаш вкъщи, но като излезеш на улицата има други хора, които можеш да убиеш с тебе си. Интересно как не си знаела, че той взима наркотици, защото той буквално говори само за наркотици, за проституция, за секс и да. Да, но и повечето рапери рапват, че имат милиони, ама имат 10 евро в банката. Тъй, че аз, според мен един човек какво казва и какво намират и какво прави са две различни неща. Да. Да, просто това е най-известният човек според мен в България в момента. И защо смяташ, че е така? Ами, защото както в Америка имаме Тръмп, защото той е един клоун и хората искат някой, който да е интересен, да е забавен, да не е predictable. И Стоян Колев въобще не е predictable и... Да, може би това е най-силното му качество, че не знаеш какво ще стане. Да, защото ти му гледаш лайфа, изведнъж вади някакво мачете, изведнъж тръгва на някъде, хората това го искат. Да. И това е лошо, като цяло, ама да. Да, това наистина е много интересно, просто когато знаеш, че човека е луд и го гледаш на живо, просто не знаеш какво ще направи, дали ще счупи климатика, дали ще фърли някой от терасата или каквото и да било, дали ще дойде полиция, просто е интересно. Сега гледаш сериал, който е истински. Реално, нали, това е сезон 1, сезон 2, сезон 3, сезон сега приключи и сега ще има протести, за да Free Simon G. Това да не проработи, защото няма значение, ако беше някой, да кажем, по-тъмен човек, който беше в колата и под въздействието на наркотици, всички щяха да са някакво цял живот да седи в затвора. Но защото изведнъж е този олигофрен, а не, айде да излезе от затвора. Това е толкова нечестно. Ако беше някой друг, щяха да му кажат да цял живот да седи и сега, нали, Стоян Колев, искат му лайфовете просто, да му дадат един телефон от затвора и до там. Според мен фен базата на Стоян Колев е толкова силна, защото той по цял ден прави лайв стримове, аудиторията, която гледа лайв стримове, се привързва най-силно към самия креатор, инфлуенсър или там каквото е. И да, затова става като култ. Буквално аудиторията му е като култ и затова е готова да излезе на протести. И да, в принцип фен базата на стримерите е най-силна. Според тебе, защо българите не излизат на протест за счупените си улици, за политиците, които им крадат всичките такси, а излизат на протест за Стоян Колев? И много хора бяха се събрали на протест пред там, което се случи с
Деян Пеевски, Гери Правец. Но нещо промени ли се? I don't know. Не. Doesn't feel like it. Не са протестирали достатъчно. Да, не искам да навлизам в темата с протестите, защото сега ще shadowban акаунта. Бях качил един едит в TikTok от протеста тогава и ма shadowbanнаха. Аз го качих и в YouTube Shorts и в Instagram, много тъп. Ако снимате съдържание, не дейте качва нищо за протести, защото да. Bad, getting banned. Колко пъти ползвахме тази дума последната една минута. Whatever, не е такъв big deal. И часът е 5:40, след малко отиваме на тренировка с мен в Варна, днеска е неделя и има бягане и влизане в морето, но няма да влизаме в морето, защото водата тук е много мръсна. Във Варна имаше някаква новина, че има нещо от езерото, което се разлява, или I don't know. But yeah. Хам. Какво да питам нещо за съдържание? Ти от колко годишна снимаш и качваш съдържание? Това е много интересно. Ами, като цяло 12 годишна почнах от на баща си телефона и ми даваше веднъж на ден да му взимам телефона и да качвам сторита. Да. И не, TikTok не. TikTok на 14. И бях много addicted, защото просто много бързо ми хващаха гледания клипчетата. Да. И всякакви неща съм качвала там и, нали, после ги трих. Но според мен това беше много голяма грешка от страна на родителите ми да ми позволят от малка възраст, защото аз съм леко пристрастена със сигурност. Да. Ти? Аз смятам, че ако имам дете, бих му дал да създава съдържание, но бих го контролирал какво качва и какво създава, така че и да го насочвам. В смисъл да съм му като сапорт, а не да му кажа, не, няма да го правиш това или това, защото това. Според мен в днешното време, ако не снимаш съдържание, си наполовина усъкатен, като disabled се водиш. Защото бъдещето отива в тази насока и има вече хората се разделят на два типа. Консуматори и създатели. И тази раздяла ще става все по-силна и по-силна в бъдещето. И разликата ще е там, че консуматорите ще са по-бедното поколение, а създателите ще са по-богатото. Просто защото така работи света, защото този, който създава, нали, той създава и бизнес, и бизнесите са създатели по тази, и клиентите са консуматори. В смисъл така работи самия свят и според мен натам отива цялото нещо. А към това с детето не е ли по-важно да лимитираш какво гледа, отколкото какво създава, защото едно дете няма как да създаде нещо потресаващо, освен ако гледа от родителите си някое нещо лошо, но е най-важно детето си какво гледа всъщност. В смисъл, аз ще дам на детето ми да качва, но няма да му давам да седи там да гледа рилчета. Да. Ще има лимит. Там е работа, че ти за да бъдеш създател, първо трябва да консумираш нещо. Не може, на базата на какво ще създаваш. Трябва да имаш някакъв inspiration или някаква motivation идея да се видя от някъде. И... Да, или това, но всеки има различни интереси. Според мен, например, може би искаш детето ти да прави нещо свързано с тренировки, но неговата страст може да е пък нещо за снимане с животни, например, тотално различно и според мен е грешно да го караш да влиза в този фрейм. Нали, пак трябва да е дисциплинирано, но... Да. То трябва да дадеш свободата на детето си, защото всяко дете е родено с такъв инстинкт да е креативно. Да. Не съм срещу едно дете, което да няма някакви imaginary friends, някакви хобита. Няма едно дете без хоби или без интереси, но те по-нататък ги изгубват тези неща и според мен това е защото родителите им или не ги карат, защото моите родители са ме карали, примерно да има хоби по-нататък. Но всяко дете, което съм гледала, което качва, или ще качи нещо супер яко, дето то си прави, нали, някакво креативно нещо, или ще сложи един TikTok филтър и ще си кълчи задника, дали момиче, дали момче. То там трябва да си родителя да му кажеш, не, това няма да го правиш. И да му вземеш таблета. Да. Screen time часовник. Блок. С това мисля да приключим този клип. Поговорихме за интересна тема. Впрочем, когато снимаме тези клипове, ние даже не знаем за какво ще снимаме.